Благодарим на домакините от клуб The Point, на групите Марина, Инстинкт, Мизерия и Head. Също така и на Дидо от Рап Тротуара, че ни предостави беклайн безвъзмездно и че ни озвучи целият концерт, както и на всички, които дойдоха на концерта. Просто доближи мене. Доближих вече. Това го е страх от камерата. Westside. Животното от Инстинкт. Какво ще кажеш за концерта? Концертът беше много готин, уникална някаква атмосфера, всичко беше страшно готино, аз много се скепих. Моето ми е много яко на мен. Обзето ево за организатора, ево за продукцията, ево за всичко. Уникално някакво беше, повече такива концерти се правят, да може да се пие, да се показва на лиш талант, български талант. Защото нашата сцена е такова, ела Боре, ела. Ето този човек е педерас. Сега, освен да ми слагате само печата и тука, задължително на челото е така. Да покажете, сте белязани от Shiny Events. Ева на Shiny Event за този концерт. Shiny е много готин. Би го цунка. За Концерта? Ми, брате, не бях на концерта, лате, ама... Много фар, много фар. Много се кефа, даже не знам изпълнителите кои са били, ама... Всички момичета си кръгата, обаче бейби са. Според мен беше много хубав концерт. Няма значение те хората да ги знаят изпълнителите, обаче ние правим нещо, което другите хора ги нямат топките да направят. Помните за концерта, как беше, хареса ли ви? Какво ви е мнението за изпълнителите, въпреки че дори не знам кои са били? Ние не ги видяхме май всички. Да, видяхме първата и втората група. Много ни кефи. Много се... Това момче, дами и господа, както виждате, се държи много непристойно. Пример за това как не трябва да се държи. Spread love, spread happiness, spread kindness, guys. Какво мислите за концерта? Как е? Концертите след 2023 са ужасни. След Марина Банда. Аз съм позор, така че не знам. Извинете, Тя няма право. зададе ли ви вече най-главният въпрос на вечерта? Не. Хареса ли ви изпълнението, концерта? Хареса ли ви? На кой? Не знам. Интервю... Бяхте ли? Брат, кучето е мое, аз съм заедно с него, бонус. Кучето е по-фаер от тебе. Двамата сме файл, брат. Реално аз влязох само за Марина и Мизерия, но бяха много готини. Аз за Мизерия идвам за 5 път. Лов Марина. Въжи. Дай да интервюраме някой. Кой ще интервю? Някой рандом. Вече не Тия изглеждат заинтересовани. А? Да ги интервюраме. Давай. Айде. Давай интервю. Как е концерти? Ми не ми хареса. Що не ми хареса? Що не ти хареса концерт? Защото много малко място няма пол. Няма пол. Аз започна пол. Ми аре, само последната група влизаме. То клуб преди 10 години. Take away. В този клуб преди 10 години имаше всяка седмица траш събитие. Трашинг мания, мога да ги цъкнеш във Фейсбука. Трашинг мания от 1 до 20 и първо от 2-3 стигнаха. Имаше чужди банди идваха даже да свират тук. В един момент го затвориха заради шума и сега много... Аз от 10 години не съм стъпал тук. Сега много яко се върна. Да го видиш. Това става. Шани, как просто ми до това? Днес възкръснахме един клуб. Много лично животно. Седни, бат, седни. Живота си така да обича. Дай лапа. Дай лапа. Дай лапа. Кой е това куче? Мое. Защо си довел кучето? Що не? От колко време го имаш, брат? Колко измъчено гледа. Да, защото те притесна. Дай лапа. Брат, колко време го имаш? 4 години. Дръж. Това е номер. Кучето е мое. Веса. И само Sludge Metal, Buzz Oven, I Hate God, Acid, всеки такива. So Fucking Killer, Iron Monkey, всеки.